Уважаеми другари, тази вечер ще ви бъде отправено обръщение. Това е важно за нашето бъдещо развитие и е необходимо да бъде много добре разбрано и запомнено. Във връзка с настъпващите промени, на нас ни предстои следното. Относно БКП. Да се учреди партия, дистанцирана от старите и компрометирани социалистически пасиви, с запазен контрол върху финансовия ресурс. Изнасяне на държавния капитал в чужбина, чрез предприятията второ направление и връщането му под форма на чужди инвестиции. Да създадем удобна и контролируема опозиция. Водачите й да са предварително утвърдени от специалните служби, а лидерите й да са изцяло зависими от нас, чрез политическа лоялност, физически зависимости или чрез компромати. Ако такива не са констатирани, да се изфабрикуват. Населението да се разделя и противопоставя периодически, социално, икономически, политически и етнически. Да се създадат партии и движения, отговарящи на изброените профили. Чрез приватизация да се раздаде индустриалния капитал на безценица на наши фирми. Населението да се провокира за участие чрез тъй наречените работнически дружества, отнасящо се обаче само за предприятия с неизбежна ликвидация. Стопанската сфера да се раздели на територии по интереси, които ще се управляват от тъй наречените бизнесмени, наложени от нас. Ако някой от тях се опита да навлезе в политиката или в чужда територия, да се ликвидира, а бизнеса му да се оглави от друг. Да се създадат престъпни групи на райони, които да контролират търговски територии с цел монопол на пазара, създавайки охранителни звена. Ако тези звена изместят центъра на задачата си или решат да се превърнат в икономически субекти, да бъдат ликвидирани. Да се създаде алтернативен синод с цел компрометиране на църквата. Да се разреши навлизането на секти, да се отклони вниманието от основните устои на църквата, за да може да се ползва материалната и имотната й база безконтролно. Медиите да се ръководят от хора, които сътрудничат с нас. Добри специалисти, но без склонност към анализ. Създаващи критични интервюта за актуални проблеми, но без да се стига до ликвидиране на причините за тези проблеми. Всички закони, укази и разпоредби да се формулират така, че да нямат точно и прецизно тълкование. Милицията. Да се увеличи числения състав за сметка на армията, като се използват хора без необходимата квалификация. Да се работи с лоша материална база и ниски заплати. В армията. Военно-промишления комплекс да бъде ликвидиран поетапно. Всички държавни служители да получават ниски заплати. Това специално се отнася за здравните работници, просветата и образованието.